И здравейте, пичове! Аз съм Марти. И тук с мен е Марти. И ние с надове нашето кодово име. Купака. Той не знае, че се казва Купака. Вау, каква е изненада. Сега гледай. Сега ме Макс как идва. Ще попустим тази част и без нея можем. Вие сте гледали и той. Сигурно. Нали? Малко ще мръдна, извинете много. Мен ме кефи много играта, защото виждате като в истинския живот е. Всички фъчат ляво. Той е с малко кръв. Виждате ли? Не трябваше да се сефаме с малко кръв. Ти го поиска. Ти го поиска. Аз не съм искал нищо. Ти го поиска. Давай, мри! Този път не мърда. Само малко ти показва. Само малко изгледнах от екрана, иначе друго не е стало. Мъди бе. Кой се подпре на байколе, нали? Онзи как се вижте, яко го млачи в главата то. Аз си го млатил, бе. Аз го млатних. Аз повиках Господа. Баба Ванга ми предсказа, че ще го даде. Баба Ванга... Изчакайте 5 минути. И този човек естествено не ме изчака. Стига бе, закъсня. И сега ще си стреля. До утре. Ако зна, на мен на автомат калашников е доста любим. Къде ти е? Като е пак хубава, но не върши много. По-малко пътване ти дава. Какво искаш сега? Емка. Как са врата, видяли го? Мен ме изкепи това и кажеш. Аз викам, какво искаш сега? Емка. Не съм казал такова нещо. Каза. Не искаш емка! Казах, че емката... Калашник няма ли да взимаш? Но то калашник на 12 патрона, аз си му съм качен. Дай свърша 12-те патрона и името тука. Може после да го... Може после да го наговоря, аз да снимам. Той да снима. Това е лът. Нали така, господинчо? И тук можете, ако това го стрелнете, ще гръмне направо стената. Вижте, че тук е отлепена. Има си доказателства. Знаем, по-добре да се прави, защото... Ако път аз го направих на моя компютър и... Но ти малко бе, ако някой чу, това беше майка ми. Направих интро за мама. Който и нещо. Как гръмна, мой котю. Защо директно не гръмна стената, трябваше да стане с тези чичковци. Къде са малко на стената, бе? Бък в Макс Пейн, който няма да се оправи скоро. Вау, къде си заби главата? Много се изкепих. Марти, ако пак не... Не. Ето човек пак умря. Каква ирония на съдбата. Вече трябва с сейфа някъде. Би си ги Аз няма хора пича. Ще ходиш със супа. Искаш чиника от със супа, нали? Чиника за супичка и аз искам. Не гърми всички. Може ти не правиш профил в ютуба? Ако може да. И пък кой ще го направи? Аз си го имам. Дай само... Да? Пак интро за мама направих. При всяко едно умиране е там. Ако толкова интрота правих за мама, колкото той умираше, чак да имам 50 000 интрота. Нали така? Мач по-хубаво да презареждаш, ще стана 30. Добре, това го повтаряш всеки епизод на Макс Пейн. Това е първият епизод. Втори. Не можахме да го качим. Да, защото изтрих клиповете като първата палма. Изчакайте. Сега гледайте. Това е главата на Макс. Ето я. Това е главата на Макс. Толкова е голяма, че ми идва да е пръсна. Дали Макс чо? Умря ли? Тос Макс явно е много голям педофил. Не ми отговаря. И гледай да не псуваш тук. Че аз съм слаба. Псува. Тук е каже. Аз съм много умен. Помни. Имам повече шестици от тебе. Нали? Равни са. Равни. Той е пък. Ти това какво е? Каквото и да е, че го надупчи доста трябва.
Първо със сейфай с толкова малко кръв. Със сейфай. Добре, ти за 2 секунди ти ще почистиш. Опа, това таман да скочи, но нещо се провали. Не ми кажа, че това така ще отмиши. Защото аз мисля това път си взема пистолетите, защото те са доста... като са малко, патроните не са доста. Педофилче. О, те спичове са явно много умни. Виж го. Някак се преврача тук. Педофилче. Значи после трябва да видим дали се е качил от компютъра в YouTube. Просто гръмни стрената, бе, няма да се разправяш с ние кросни чичковци. Ой, кой? От живота. Аха, аз това исках. Надявам се. И как ти е гръмнало, гръмна. А къде отида ония костюм? Его. Ти стигна до фитнес залата, нали? Тук ли беше фитнес залата? На това ли? Не, бе, на миналата мисия. На мен ми даваше на забавен кадър преди тия. На забавен кадър. Кой ти пъка? Ай, беше по-готино. Използвай това, бе. Къс снайпера. Ето е. Това е по-готино. Нямам. Имаш. Нямам. Имаш. Айде, че падат в рапцовете. Ами някакъв друг се появява. 5 минути мълчание. За убития Макс. Тия много лесно ги минах. Искаш ли сега да ги поиграя да видиш как аз минавам? Чай само още един път се правя. Защо бият? Няма. Опа. Хайде. Кръстицата се изля. Кой има тука? Да не дават матч. Вържи назад, ви искам да гледам матча. Може да е Арсенал. Ух, котио! Как се бъгна той? Бита. Тиха. Сега, аз ще се подам на тяхните чувства. Да, пак. Бум. Опа. Не го оцели. Ох, оцелила, бе. Забави на време. Вижте ли къв съм готин? Ух, котио! Gangnam Style. Много тъпо се хвърляш, знаеш ли това? Ох, заболяма. Сега накъде, че аз не те гледах как ти имаше? Така ли? Не, бе, там. И тук става. Кой сте вие, бе? Беги. Кой сте вие? Майца, аз ще умра. Чакай да се сега. Чакай да начисна нова я игра. Представяш ли си? Много да почна всичко. Тук ли се влиза? Айде. Видях, че тук не се влиза. Разбрах го. Значи мисля си влезна тук. Не, по-различно. Разбрах. Аз ще чакам малко да се скрия. Борис дали? Това циганче появи ли са? Чакайте. Глейте, Джеймс Бонд, майка! Аре, появи се. Не мога удре, бе. Знаеш колко малко кръв имам, бе. Панар. И това там имаш 4 лекарства. Къде ги бия? Не ги ли видя? Ай, тук. Ще къв съм пич. Ми остана още едно лекарство, защото съм пич. Тук не е. Нали така? Не знаеш, че тук трябва да се влиза. Да, избогвам ти. Ти си избогвам, бе, пак. Те тук сега ще ги изчакам. Няма да ти дойдат. Ето да, ще ги бат. Ох, ти има тук ме целиш. Чакай да те перат, бе, Марчи. Я. Това пък умрял. Хайя. Не с жълтото не е. Чао. Трябва да ги убия ли да влезем през тук? Ти как мислиш? Аз ще ги убия. Аз съм пич. Чакай, сега къде са? Чакай да видя, къде са? Къде са те педофили? Единият ти отгоре, айде, давай. След ли? Да. Напред. Виж, с къс съм добър, бе. Тинах малко по-далеч от него. Кой го фърне? Бомба! Виждам много добре. Ахай са. Чакай, тук се скри. След малко ще приключваме този клип. Той иска да ме убие, бе. Аз ще го науча аз. Заседнах. Още един път ми се появи и ще убия.
Кай са обратно само. Бик ли ви, бе? Ох, коти, махай се тук. Не бе, човек, не! Виждате ли какво не трябва да правите? Чим? Ето, това беше демонстрация какво да не правите. Ох, бе, ти ли, бе? Изчакайте за... Появи се. Няма никой, бе, ти ги уби. Не съм ги убил, бе. На сейфа ги уби, бе, не помниш ли? Не съм ги убил. И сега тук той ще се появи. А нека Кой? тук ще се появи. Инстинктивно знам, че тук не трябва да се влиза и че той тук ще му убие. Да сетих се кой не уби. И аз се сетих. Ето тук. Ей, не ми пипай кухнята, бе, та пак. Добре ли си я? Добре ли си я? Добре ли си? Добре ли си? А ти... трябва да се прибирам. Чакай, не още. Ма дай портофил в истински YouTube. Тук не можеш да влезнеш. Да, умря. Добре. Вече 11 минути снимаме. Котио, ой, майко. Отврете ми, отврете ми. Ако ви стиска, естествено. Трябва така го задържиш, бе, за 2 минути ще отрепат. Мъртъв съм. Нека си... Дека си, моето момче, дека си. Накъде бате? Нагоре, бате. Няма ли да ме убият тук тия? Може? Не. То. Но съм после. Аре, трябва да приключваме вече клипа. Не още. Умалях ми ръцете. Ще умалеят. Няма да ти умалеят, бе. Аз съм по-голям пич от тебе, спокойно. Аз съм пичовския пич. Нека пустим чешма. Това е делото на Макс Пейн. Сега нека ги нападаме. Ще ги Айде, изтрепа. сега 13 минути спирам. Ще ви... Опа. Чакай. Това е за вас. Пам. Не, бе, хвали се май при тебе. А, не. Дали имаше бум? Ще видя дали имаше бум. Нямаше бум. Ще ме умърли, да ме умърли, дали искате, бе? Махай се. На. Не може да ме оцелите. Махай се. Трябва да слезна при сто. Не. Трябва да приключваме вече клипа. 10.